Здравейте! Днес ще разгледам въпрос, зададен ми от мой клиент, на тема как ще се развият отношенията между мен и моята партньорка. Той се чуди дали да прекрати техните отношения, но както много често се случва, намираме човек, който е идеален партньор, не ни липсва нищо. Той е грижовен, мил, красив, възпитан, всичко, но определено липсва подправката, така наречената подправка, която да закрепи и да задържи тези отношения. Когато така стане в моята астрологична консултация, обикновено няма някаква основателна причина. Няма души да не се разбират. Те дори не е проблема в това, че не се разбират, ами просто на него му липсва нещо. Нещо, което да я направи неговия завършен, пълен партньор, на който да се отдаде изцяло. Той уважава, харесва, обича и всичко, но, както казваме, подправката липсва. И когато така се случи и няма видими причини да не искаш да бъдеш този партньор, той е верен, нали, аз го казах преди това, означава, че може би тук става въпрос за някаква кармична разплата. Тъй като ние с него сме правили астрологични консултации, той ме потърси преди 6 месеца. Сега аз видях неговата карта какво се случва и как обръщането на Сатурн го кара да преразгледа по нов начин един стар проблем, но сега бих искала да направя за него едно четене на картите и така да засечем двете енергии. Едната е от астрологичната карта, той ми зададе хорарен въпрос, видяхме Натала, къде се намира и сега ще запълним всичко с това с любимите Таро, като поставям началото на това гледане с идеята, че то ще бъде само с най-добри намерения и молим за искрени послания от водачите. Също така се моля да мога аз добре да разчита всичко това. Ако вие попаднете на видеото или имате сходен проблем, може нещо да ви резонира, но като цяло не ви съветвам да приемате изцяло, че тази енергия е за вас, защото когато се зададе въпрос, енергията потича от питащия към мен. Не може да вземем решение на база на друго гледане. Знае, че много често се използва този похват, който е по-скоро стратегически и маркетинг, отколкото да реши вашия проблем. Не забравяйте, всяка една карта е индивидуална, всяка една съдба, една карма, една личност, едни отношения са свръхиндивидуални. Всеки учи своите собствени уроци. Няма как това гледане да ви резонира. И все пак, нека да видим какво ще ни покажат картите. Това е моята любима розова колода. Никога не съм си представила, че някоя колода ще стане толкова красива. Търся оригинала и, тъй като тази не е оригинал. Мисля, че няма изобщо оригинал. Просто някой е решил да създаде на Уейт. Няма фирма, няма нищо на опаковката. Просто ми подариха розова колода. Ако някой знае откъде да си я купя, истинската, много ще съм щастлива, защото тук изтърка ми се. Изтърка ми се розовия цвят, но тя е изключително говорлива за мен. Така. Вчера беше деня на равноденствието, навлизаме в есента. Не забравяйте, че това е момента, в който цялото същество, както и природата, се обръща навътре. Нека всички разумно да се обърнем навътре към себе си и да анализираме или да усвоим своите духовни уроци спокойно, без драма. Добре, нареждам да видим какво ще се случи тук. Може би една час. Може и да не се вижда една час. За което се извинявам, но също така, ако някой ми каже каква хубава рамка да си купя, стойка, която да не се килва напред, защото я използвам доста при консултации за връзка видео и моята просто се изкривила напред. И отивам в магазин, влизам в
Емак или всякакви там магазини, те са същите. Те са абсолютно същите. Моля ви се, ако някой може да ми каже каква стойка да си купя, ще съм много благодарна. Започвам. Ето. Преди време той ми беше споделил, че тя не го пуска, дамата не го пуска по никакъв начин, а той просто губи стабилност вече от това, че потиска. Обясни ми усещането като едно задушаване. Когато се чувстваш някак си виновен за нещо, а ти не си виновен, виновен си, защото не изпитваш примерно дадено чувство или защото виждаш, че човека пред теб е супер прекрасен, ти не искаш да го нараниш и тогава става така, че оставаш на място, което не е твоето. И аз му казах, окей, опитай. Но рано или късно нещата пак ще се върнат на същата изходна точка. Другия вариант е, че да жертваш себе си, да се примириш с това усещане, да приемеш, че ти винаги ще бъдеш така, на теб винаги ще ти бъде неприятно, че си поставям тази ситуация, вече не искайки да нараниш любимата си. И след време на това води до едно нагнетяване, озлобение към нея, която реално се опитва да се бори за своите чувства и е искал да го задържи, но не е искал той да стане агресивен, не е иска той да се нагнетява. И тук тези ситуации стават от неискреност, когато партньора, от добрина, от уважение, има и такива случаи, не винаги хората са арогантни и с неразвита емоционалност. Някои са по-развита и уважават партньорите си. Но знаех си, че така ще стане. При него се пада тази четворка, която в любовта означава, че ти губиш стабилност. Обърнат си, това ти влияе на ежедневието, на много неща. А при нея любовта все още гори. И това е така, аз го знам, то е потвърдено. Но защо усещам, че той пак ще остане с нея? Защото аз му казах, че той... Да, те ще се оправят, докато... Много е нестабилно тук. Имам чувство, че може и той пак да опита да е с нея. Да. Може би няма да му стигне кураж. Въпреки, че той трябва да получи заслуженото си и да й го каже всичко. Единият вариант е слънцето тук и десятка чаши да показват, че той наистина ще разкрие какво се случва. Но тъй като тази ще излезе от това състояние на четворката. Да. Той ще даде още един шанс. Въпреки, че трябва да се тръгнем, въпреки, че той трябва да сложи край на тази връзка, защото не може да продължава така. Не може. Те ще говорят и той пак ще й даде шанс. И пак ще се получи абсолютно всичко. Докато най-накрая просто няма да изневери. Окей, добре, ясно, да. Понякога не всеки може зададени са ни ситуации, които трябва да са като трудности пред нас. Много често, аз не виня никой, ние не можем да вземем тази ситуация, ние не можем да я разрешим. И се повтаря едно и също. Това, което в моя живот, живота на моите близки, живота на моите приятели, на някои хора не, радвам се за тях, че те са осъзнати и смели. Но мисля, че тук ситуацията е за трети път, той ще се опита да оправи нещата. Знаех си, че сега просто Сатурн, понеже се обърна. Той го усеща, но няма да има тази смелост, защото е един истински джентълмен и когато я види, и то наистина е доста трудно, когато ти нямаш основателна причина да кажеш на човека, ами нещо ми липсва. И ние хората живеем в това време, в което всичко се анализира. Имаш аналитично обяснение. Как така? Какъв е проблема да нямаш партньор? Аз си бях вкъщи преди един месец и все още съм в такъв период от живота си, в който съм сама по собствен избор. Или партньорите, които срещам, не са за мен, не приемам техните условия, не приемам нивото, до което те са се развили, предпочитам да общувам с близките си хора. И естествено всички знаем как пред блока има едни баби, които стоят. И аз си ги обичам много тези баби, но едната ми каза, ето тук, еди кой си от седмия етаж, жена му избяга, а тя избягала с... Не знам за кой път бяга тази жена, този път вече завинаги. И освен това не знам как организираш ти днешния живот бягане. Какво означава? Бягаш, подготвил си се някъде, имаш квартира, нещо, нали, организирал си и бягам. Нали, хората трябва да се разберат като нормални хора. И те ми казаха, как така още не си намерила партньор? Мъжа този, примерно, как се казваше, Гошко ли, Ванко ли, някакво такова име.
Жена му избяга и след 3 месеца той се намери нова жена. И съм сигурна, че нали, ето това е. Как може, какво ти има, ти имаш, нали, ето, жива си, здрава си, еди какво си и нямаш партньор. Така че в днешно време хората гледат по този 3D матрицата начин. Това е така, това е така, това е така по повърхността. Никакво задълбаване надолу няма. Идеята защо. Как може, нали, нещо да ти липсва в даден мъж, че това мъж ми по-добре ли е да си сама? Ами да, по-добре е да си сам. По-добре е да си сам, отколкото да си за мен. За мен е по-добре да си сам, отколкото да си в лоша компания. И да трябва да търпиш някой, защото на нас веднъж ни се дава този живот. И точно това. Тази реалност. Ние сме се прераждали хиляди пъти, но точно тази не е. Струва ли си ти да я прекарваш в лоша компания, ми по-добре да от това време да го положиш, да учиш, да... Както и да е, искам да кажа, че напълно разбирам защо на него му е трудно и колко е непривично да кажеш на някой, че просто ето така искаш да си тръгнеш и то няма да може да го направи. Ще го изчакам, едната седмица ще говорят и ще засеча какво ли ще се случи. Сега искам да видя какви са неговите проблеми. Това е моята котка Томас, който се буди от следобеден сън. Колебанието и идеята, че той... Тихо, Тома, ела тук. Колебанието, разбира се, колебанието и наистина той... В него ще се включи рационалния избор. Ще каже, какво аз, какво няма да мога да сложа край. И ето, разбира се, тя ще се бори, въпреки че знае, че той не се чувства добре. Тя ще се бори за тази връзка, ще изтъкне, ще включи женската си енергия, което е напълно нейно право. И аз мисля, че тези двамата пак ще останат заедно, което тази ситуация не е добър момент. Ела тук! Ела да видиш картите. Искам да нареда 5 карти, с които да приключи това гледане и да видим какво се случва. Ела! Някои котки, като се будат от оп. Ами да. Да, нямат път. Нямат път. Тази връзка няма път за мен. И по-добре сега да се разделят, отколкото след това да се случи. Той не може да изгради семейство с нея. Отколкото по-късно да се наложи да изведнъж да избухне и да й каже всичко, защото той е един огнен овен, обаче с асцендент Козирог и доста прикрито. Няма да може да направи. Ще остане там нещастлив. Тези карти са единствената колода на Лоскарбел, която е рисувана от български художник на базата на Боттичели. 1, 2, 3, 4, 5, 6 на базата. На 2, 7. Трябва да тръгне да намери собственото щастие, но моят любим прекрасен клиент пак няма да си направи тази смела крачка. Благодаря ви. Ако искате своята лична таро консултация, астрологична или хорарна, можете да ми пишете. Прекрасен ден и не забравяйте да мислите за хубави неща, колкото и да ни е трудно на всички. Да не очаквате голямото нещо, което да прави живота ви, защото такова нещо няма. Да се радвате на малките моменти, на малките красиви неща, които природата ни е дала. Чао от мен!